Здравейте, всички ютубери, аз съм Multinightmare Gaming и сега ще експлорваме за диаманти. Ще замисляме. Още. Търсим диаманти на 12-ти левел. Този клип е правен в 2:30 през нощта. Когато всичко е тихо и спокойно, аз бам! Правя клип. Нямаше какво да правя за това. Перфектно. Не това исках. Не, това си исках. Чакайте малко, бе. Чакайте. Майко. Пещера за злато. Пещера за злато намерих. Пещера за злато намерих. Това ровинчето бяло. Прасти. Добре, вървиме внимателно. Тътка. Мерихме червено, синьо-червено камен. Много странен равен. Омага. Още продължа да се причаквам с айрон. Така. Бикравин. Тоже вървиме като пустината, като Спайдермен. Очакване да намерим Диамант. И нищо не намерих. Купаем с надеждата за диамант. Приробваме всеки джоб с надеждата за диамант. О, свърши. Ох, кейн. What the fuck, бахте в равина. Ще не трябва за торчове. Още нищо не е приключило. Експлора тук що започна. Толкова няма си. Explore me. Uff. Жава кравин. Елския неща най-много ми са гади. На 13-ти левел, но там за диаманти.
Няма да ти взема. Е, така ще те заобиколям. Татка. Купаем с надежда тата за диаманти. Манти. Не това исках, но пак сала. Емералди намираме ние. Емералди намираме ние. Но какво се обаща? Не ни трябват емералди. Йо. Не ни трябват емералди. Йо. Тата кичка. Какво ще използваме емералдите? Ще ги блъскаме главите. Най-голямото откритие в Майнкрафт. О! Един падащ гост. Какво си нещо е? Още си ми това е. Интересно. Купаем и нищо не намираме. Купаем си за нищо. Само кепим и живота на кирката. Искам още поне 5 диаманта, бейби йо. Хайде да искам малко нещо. Ще чупачам право удоволствие. Гравилът обича го чупят. Бам! Бенг! Пада. Пада. Така малко купра. Е така. Мъже. Ние сме мъже. О, патенце. Колко мара... О, магъл е! О, и ноч! Да, о, и ноч! Аривай, господе, на Майнкрафт, дай малко диаманти. Господ, на Майнкрафт, дай диаманти. Диаманти.